Замръзнахте ли? Ами който остава багаж, може да остави. С една подробност, че колата не се заключва. Пак добре, че си го назаем с вратите. Ама никой не знаем. Аз определено слага по-трага с гората, и да ти го горим. Той в София не си е заключил. А също там, от колко време ще си до вечера ли как се удобно? Тоест всяка храна да си вземе. Ако се огладне. Аз сигурно два часа ще сигурно дай половина. 7 часа на театър. Чак 6 часа имам рейс. 6 часа, да. 6 има рейс.